Север, 9-ти номер Стреблин Филов, София Запад и Кирил Даганов, РДГ, 10-ти номер. Дай! Два пропа. Дай! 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 Пропа. Дай! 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 Пропуск куда? Дай! Пропуск! Дай! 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 Има за какво да забавим. Дай! Браво, бе! Браво, бе! Браво, бе! Браво, бе! Той ли ще е първият? Чакай! Давай! Да наградим победителите и да им благодарим първо, че дойдоха на това състезание. Дано да го направим традиция, както се обещахме преди 2 години. Ще се радваме, ако има повече отбори. Съжаляваме, че някои от нашите колеги изневериха на идеята, но се надяваме, че до година ще се опитаме да го направим във време, което да не е ловно, за да не се оправдава, че ще изтърват прасетата днеска. Но така или иначе ние го направихме състезанието с по-малко отбори, отколкото миналата година, да се надяваме до година да са повече. Да благодарим на всички участници за желанието да бъдат тука. Да благодарим и на Регионално управление на горите, че така ни уважиха не само с присъствието си, ами с участието си, сериозно, активно и допринесаха за нашето мероприятие. Стояне, заповядай тук. Все пак, Миро, айде ти като си представител на агенцията, развидиш... Той да си награждава, той си е организатор, аз какъв? Ще се радвам да го гледам само. Еми, да започнем първо с индивидуалното. На трето място Димо Димов,
Кажете сдружението, от кое сдружението? Сдружение Араба Конак, което е хубаво, че е тук между нас. После ще има снимки, разбирате. На второ място Бояни Игнатов. Той е един така постоянен в... Кое е дружението? Дружението? А, дружение Лимперин! Това е като лес, Виктор. Ако не ти, ако не... Твоите приятели, той ги знае тя. Всеки си дам гидичките, не тури го това да знае те. На първо място... Мати! Не знам как стана този път. Иван Маринов. Браво! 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 Е, този път. Не знам, аз не ми участвам. Къде са нашите момчета? Гледайте така. Той, той, банка, банка, банка. И по-добре. Няма се снима. Момчета, и индивидуално атракция, атракцион номер едно, Наско Барута. От Костенец, един от най-добрите прогресивни стрелци. На всеки измината година става по-добър. Увеличава резултатите. Увеличава резултатите, да, и се надяваме до година още по-добри резултати да покажем. Ало! Айде, наградата от наградите. Трето място отборно. Рук София. Къде е капитана? Или треньора? Много до тебе. Треньора. Той те се отбора тук. Ела е Светлио. Да, трябва да го спорите в витрината на... Ще го представите на шефа, да видите. Браво, да! Колко от Бога имаш? Второ място, Елин Пелин! Браво! Браво, къде е треньора? Къде е Боян? Къде е Боян? Я не бе! Кой е тя? Е, Иван! Кога е капитана? И на първо място, по някаква случайно, Стофи Юг. Случайно! Случайно! Един етаж ми имаме наградите, така си ги разпределяме. Не са равностойни, защото имат национални състезатели. Кажи им, кажи им. Бивши национални състезатели. Айде, стане. Еми, това приключваме тая част сега. Сега директно от татъка директно на масата. Ако вие сте...